Вау! 800 000! Това е огромно число. Всеки път казвам, че не съм го очаквал и че никога не съм си го представил, но то това наистина е така. Ако някой през 2016, когато започнах да снимам, ми беше казал, че The Clashers някой ден ще надхвърли 800 000 човека, ще я да му кажа да отида да си пусне някакви изследвания за всеки случай. Там пълна кръвна картина и друго. Най-накрая снимам сред Балкана. Толкова много чаках този момент, защото ми е едно от любимите неща. Радвам се, че нещата около вируса поутихнаха малко и мога отново да грабна камерата и да тръгна по планините. Искам за пореден път да изразя своята признателност към всеки един от вас, който е натиснал бутона за абониране и следва канала, разбира се. За мен 800 000 не е просто някакво си число, ами това е една огромна общност от индивидуалности, които обаче са обединени под шапката на една идея. Просто... Леле, загубих си думите. Просто искам да ви благодаря за доверието и да ви благодаря, че сте с мен. Знам, че сме минали през много трудности, но ние сме готови за следващите предизвикателства, нали така? Затова искам да поканя хората, които все още не са част от нашето семейство, да се престрашат и да се абонират за канала The Clashers. Аз на своя страна обещавам, че всичко, което правя, ще е все по-качествено и все по-интересно. Ако си спомняте, точно преди една година стигнахме 500 000 абоната в канала и аз бях на абсолютно същото място и си говорихме ведро за изненадата, която ви готвих, а именно изкачването на мусала. Тази година продължаваме да се катерим нагоре и да изкачваме нови върхове, въпреки препятствията, които началото на 2020 ни постави. Да ви кажа честно, имах доста големи планове за отпразнуването на 800 000 абоната, но всичко малко се промени в началото на март месец, когато обявиха пандемията от коронавирус. Естествено, няма как да минем без изненади и да не празнуваме, както се казва, но преди това само искам да си споделя няколко неща. Знаете, че планирах нов поход до някое вълшебно място в България. Разказах ви за това във видеото по случай 700 000. В момента обаче всички групови събирания на открито са забранени и на този етап няма как да го изпълним. Следя ситуацията с интерес всеки божи ден и очаквам развитие, но все пак имам готовност да организираме нещо в кратък период от време и нашето ежегодно теклаше с приключения да се състои. Но трябва първо забраната да падне, затова сме на стендбай. Знаете, че ние клашерите не се отказваме лесно и трудно може някой да ни бутне. За сега съм се спрял на три места. Едното е Белоградчишките скали и околностите, другото е някъде из Родопите, а третото е най-амбициозно и то е връх Вихрен. Ако искате, може да гласувате долу в коментарите, кое от трите места ви допада най-много, за да мога и аз да се ориентирам, но повтарям, в момента сме на изчакване. Наблягам, че този път искам да има и държавно участие, затова напомням. Ако някоя община иска да работи с мен по организацията на такова хубаво събитие, може да ми пише на мейла. Така, заедно ще покажем на младежта красотите на нашата България. Хора, супер много исках да ви заведа на Райското пръскало, обаче се оказа сериозен резерват и нямаме право. Освен ако не искам вече да ме арестуват, де. Така че ако имате възможност с вашето семейство, посетете го по-индивидуално, защото гарантирам ви, заслужава си. Да, преходът е малко по-дълъг и трудничък, но пък гледките, на които ще се насладите, са и сега юни месец е най-хубавото време. Сериозно започваме да гоним и 1 000 000 абоната и съм силно развълнуван още от сега. Вече съм задвижил няколко готини идеи за отпразнуването им, но да видим коя ще сработи, защото всичките са супер амбициозни. Затова присъединявайте се и по-скоро да достигаме заветния милион, защото след това ни остава да гоним 10 милиона. Някъде 2123 година, ако в България са останали достатъчно българи, може и да ги стигнем. Сега искам да ви разкажа набързо за няколко неща, които предстоят в канала. Първо, знаете, че в момента съм съсредоточен супер много върху третата си книга и да, повечето от вас сигурно знаят заглавието й. Вече съм горе-долу на половината й и трябва да ви кажа, че става най-интересната от всички досега. Просто такива неща ще има, че няма да повярвате. Ако предните две книги ви караха да се замисляте, тази направо ще ви побърка. Естествено, отнема повече време, защото аз искам да стане абсолютно перфектна, знаете си ме,
Пък и това ще е последното пътуване заедно от този тип. Второто нещо, което действам успоредно с писането на книгата, е заснемането на вторият сезон от Мистериите на България. Локациите, които съм подбрал за него, са над 10 и са наистина спиращи дъха. Отново перфекционизма в мен се обажда и искам да съм на ниво Discovery или пък National Geographic, което е доста трудно и се надявам поне да достигна някаква част от него. Знаете обаче, че това отнема доста време, пък и ние с жена ми сами си финансираме всичко, от пътуванията до екипите, заснемане, обработка, озвучаване, всичко, за да не ви досаждаме с досадни реклами или пък продуктово позициониране в тях. Някак си не искам да разчитаме на брандове, когато снимаме красотите на нашата държава, като например това видео достига до вас благодарение на Еди кой си или по средата да кажа, е, този продукт е супер як, купете си го. Не знам, някак си не ми се струва нормално. Та да, затова сами си действаме всичко и може би да, бих формулирал, че това са двете основни цели за 2020. Книгата и Мистериите втори сезон. Тук искам да изразя своята благодарност и признателност към всички, които ме подкрепят и правят цялото това нещо възможно, като си купуват книгите ми и използват моите промокодове по сайтовете. Наистина, финансирането ми помага много. Няма какво да се лъжем, благодарение на вас мога да си позволя пътуванията до всички краища на България и техниката, с която снимам, за да получавате най-високото качество. Затова номер едно сте, наистина. Поставил съм си доста амбициозен график, който всячески се опитвам да спазвам, макар и това да коства доста лишения и трудности. Даже към следващите дестинации на пътувания из България ще трябва да вземе и малката, защото просто няма на кой да оставим. Така че отрано ще влиза в екипа и ще помага. Няма начин. Всъщност може би трябва да иззема някоя по-лека камерка, защото тази идва тежечка. Пробвал съм я като оператор, да. Следва и една интересна промяна за канала, която съм планирал да настъпи или през лятото, или след него. Само трябва да изпълня няколко ангажимента, които вече съм поел. А тя е, че, пригответе се, всички ревюта, които правим в този канал, се изместват в специалния тег канал, който основахме с Стариуса. Ако все още не сте го последвали, ще ви скоча горе в дясно, ударете един сабскрайб, защото много скоро ще гледате всички ревюта там. Някой зад мен има? Крипи, стори ми се, че има нещо в огледалото на обектива. Както и да настръхнах. Отново моят болен перфекционизъм за максимално качество и на ревютата ме подтиква да направя някои доста скъпички инвестиции, което допълнително малко ме забавя с промяната. Между другото, много хора ми пишат на мейла с въпроса как канала The Clasher все още няма join бутон, защото искали да помогнат. Искам още веднъж да ви благодаря за подкрепата, но не мисля на този етап да го пускам, защото YouTube си ми е хобби и някакси не мисля, ще съдържанието, което правя, да се свързва с нещо платено. Единствено, ако има някакъв огромен проект, в който вярвам с цялото си сърце, но струва стотици хиляди за изпълнение, тогава евентуално би го пуснал. Така всеки, който вярва в мен, може да стане част от него, но на този етап бутонът остава изключен. И така, най-накрая достигаме до изненадата, която съм ви подготвил за 800 хиляди. Извинявайте, че видеото остана малко по-дълго, но просто имах някои неща, които иска да си подаря с вас. Всъщност, изненадите, които съм подготвил, са цели две. Едната е доста голямо раздаване, а другата е мини поход тип Ден със Слави за трима човека от вас. Понеже много обичам България и постоянно искам да ви показвам красотите ѝ, а пък големите групи в момента са забранени от закона, реших да избера трима човека, които ще прекарат цял ден с мене, но този път няма да сме в офиса, ами на точно това място тук. В момента се намирам на пътеката, водеща към Параклиса, в който е открита чудотворната икона на Бачковския манастир. Така групата, която ще се присъедини към мен в похода ни към Параклиса, ще е в рамките на закона, но това в никакъв случай не означава, че няма да има The Clasher с приключение. Просто чакаме нещата да се оправят. Програмата, която съм замислил, е посещение на манастира, след което разходка до Параклиса горе, която отнема 2-3 часа, зависимо с колко бързо ходим, пикник някъде по средата, през цялото време ще снимаме влог, ще пускаме дрона, ще снимаме и с него, а ще си изкараме супер. Може да дойдете с родители, не е никакъв проблем. Датата ще е някъде през юли месец и ще бъде уточнена с победителите. Естествено, поемам всичките разходи за деня, както и пътните до село Бачково и обратно. Сега слушайте внимателно как да се запишете за томболата. Отивате във Facebook страницата на The Clashers, линк ще има в описанието, намирате поста, който води до това видео и просто оставате един коментар. Това е. Теглянето ще е точно след една седмица.
Веднага след него ще се свържа с победителите, но ви моля да участват единствено хора, които наистина искат да се присъединят към нашия мини поход. Да не стане като предния път, в който трябваше да тегля 20 пъти победители. За втората изненада, или голямото раздаване, което споменах, очаквайте информация в канала. Малко исках да ги раздалеча двете, за да не ги бъркаме. Затова абонирайте се с камбанка, да не вземе да го изпуснете случайно. Та, това иска да си подаря с вас, скъпи приятели. Благодаря ви отново от сърце за 800 000 абоната, за цялата подкрепа, за цялата сила и цялата обич, с която ме дарявате. Заедно съм сигурен, че ще се справим с всичко и продължаваме напред. Ще растем, ще изкачваме нови върхове и заедно ще се справяме с всеки един проблем, който живота ни постави. Аз лично съм амбициран повече от всякога да правя топ съдържание за вас. Скъпи приятели, бъдете здрави, обичайте се, усмихвайте се и изкарайте едно прекрасно и незабравимо лято. Чао от мен!